Здравейте, аз съм доктор Шеф и днес ще си поговорим какво може да направим, когато имаме косопат. Като за начало не се колебайте и се консултирате с дерматолог. Само той може да определи вида на вашия косопат – сезонен, реактивен, свързан с възрастта, наследствен и да ви даде насоки за правилно лечение. Грижете се за своята коса внимателно, не я четкайте агресивно и избягвайте прекалено стегнато връзване, което може да доведе до нейното накъсване. Ако забележите, че косата ви е уязвима, не я боядисвайте известно време. Внимавайте с какво се храните. Храната има изключително важно значение при косопат. При преход в сезоните, настъпването на пролета и есента, добавете хранителни добавки в своя режим. Те съдържат витамини и минерали, които са изключително важни за физиологията на косата. И не забравяйте, понякога лечението на косопада изисква дълго време. Въоръжете се с търпение и се доверете на вашия дерматолог.